Добре, сега ще разгледаме какво трябва да направим, за да инсталираме Postgres от Source. Предвид, че нямаме изобщо пакет, какво правим? Първо... Вече го инсталирахме. Ние направихме make install. Това не е инсталацията на Postgres. Това е инсталацията на бинарките на Postgres, но самото Postgres в момента не можеш да го пуснеш. Затова ще разгледаме идеята. Идеята да правим тия упражнения от Source е, че в редките случаи, когато това се налага, хората наистина си мисля, че make install инсталацията и приключват със съответното нещо. Докато за повечето сервиси ние трябва да направим някакви допълнителни неща. Като, например, на тази машина проверих в etc pass svd има ли Postgres user създаден. Нямаше. Добавих Postgres user. Проверих дали user add командата ми е създала група за Postgres, след което проверих коя му е home директорията, която е сложена, която ще сменим сега. Сега ще направя mkdir 10.6. Така, сега ще му сменим home. Така, ето тук ще му направим това да бъде varlib pgsql. За да се вижда, сменям просто home директорията от home postgres на varlib pgsql, нещо, което е очаквано. chon-f postgres varlib pgsql pgsql. Готово. Имаме тук 10.6 директория, която е празна. Така, с това направихме директориите. Следващото нещо в build ще отидем в PostgreSQL тук и има една директорика contrib. Така, откъде знам за нея? Доста от open source проектите си слагат init скриптовете в contrib или в docs директорията. И сега това, което търся, е PostgreSQL init скрипт. Така, init, не, няма такова нещо тук. Търсим го, къде може да се го оставили. И тук бе трябва да има някъде тук. System 5. Да, ти търсиш init скрипта му. Може да има сервис там. Да, може да е сервис, ако е SystemD. Ама ние не сме го компилирали първо с SystemD support Postgres, защото не сложихме with SystemD. И второ, там тази машина е CentOS 5, CentOS 6. Съответно на нея трябва, тя е с upstart, не е, тя е init скрипче. И тук си мисля, че имаше преди init скрипче в Postgres. Защо не го виждам? Добре, се абстрахираме от това нещо. Сутире Postgres. Така, сменихме си юзера, къде се намираме? В varlib pgsql. И пашата. И тук е така, ще му сложим export. Така, export path равна е path user local pgsql 10.6 bin. Защо го правя това нещо? Сега... Фак. Добре. Нова точка паш ръца на точка
flash. Идеята е тази директория да ми е в пътя, защото в user local pgsql имаме bin, в който ни се намират всичките бинарки на Postgre-то. И сега psql-version 10.6. Така. Сега, първото нещо, имаме едно utilче тук, pgcatalog, което се използва за стартиране, рестартиране, въобще контрол на Postgre-то. Обикновено това тулче го имате в init скрипта на вашата дистрибуция се използва. Кога може да ви се наложи да ползвате това скрипче? Ами когато искате да дънвате, примерно, multiple instances на PostgreSQL на една и съща машина. Тоест тогава стандартният init скрипт е неизползваем. Другото нещо е това utilче също се използва и от high available системи като CallSynthesis Peacemaker. Има OCS скрипт, който използва pgcatalog за контрол на PostgreSQL. Така, нещата, които виждаме тук са initDB, start, stop, restart, reload, status. Това тук вече е за репликацията. Не знам, не съм го ползвал, само знам, че съществува. Един от колегите го е ползвал. Можете да убиете някой PID на PostgreSQL. Значи, едно от важните неща, никога не убивайте child процесите на PostgreSQL, дори да са умрели, не в каквото и да си мислите, че правите. Ако искате да убиете connection, ще ви покажа как става, не убивайте процеса. Въпреки, че знаем, че той е forknull, проблема на това да го убиеш в child процеса е, че той може да държи някакъв лог. И като го убиете, реално от тук нататък може никога повече да не може да използвате тази база, докато не рестартирате main процеса да си почисти локовете. Затова не ги убивайте, ще ви покажа как се убиват или използвайте pgcatalog kill, което essentially прави същото нещо. Сега, ние не сме сложили на конфигуре дата директория. Поради тази причина това е проблем и не знаем pgcatalog без дата директория, къде точно ще направи базата и за да не гесваме, ще му продадем тире да еди какво си. Така, pgcatalog тире да вали pgsql 10 дата. Само че да я бях направил тая дата. Така, pgcatalog init да това нещо. Така. Така, ето как ми казва да стартирам Postgre-то. Ще го копирам това нещо за после. Сега обаче ще отида в 10.6 в дата. Искам да видя какво има. Тук имаме всичките тия директории, за които говорих. Имаме още няколко, за които не ви говорих. pgNotify, pgSerial, Replication Slot, Snapshots, тия неща просто са по-новички, затова не съм включил презентацията. Dynamic Shared Memory и Commit Transaction. Но Base, Global директориките си остават. Ето ни ги 13, еди какво си едно. И тук имаме някакви файлчета. Така. Pitch Version. Това е важната част тук. Забележите, че тук е major, не е major с minor. Поради простата причина, че PostgreSQL мачува хубава смислена база данни. Между minor релиси не чупят storage формата на базата данни. Това означава, че между major релиси е почти 100% сигурно пък, че го чупят. Така. Съответно, нека да видим pghba.conf. Това, което виждаме тук е locally тръстване. Не ме интересува кой е към всички бази, може да се конектваме. Много така на широко, богато полиси,
което аз бих предпочел да се промени на MD5. Сега, ако направим точно това нещо, няма може да се конектнем към базата, защото ние в момента не сме сложили парола за main юзера, за admin юзера на PostgreSQL базата. Съответно, първо трябва да се авторизираме с Trust или same user, някои от тия по-простите полисите, които ни изискват парола. И чак след това, като сменим паролата на admin юзера, тогава да сменим това на MD5. Няма. Дефолтно няма парола. Не, то няма сетната. Буквално не е нищо. Не, между дал си... Разликата е между null и празен стринг. Не, в момента си null. Иначе имаш празен стринг. А то също се сравнява с празен. Да, и няма да се получи. Така, това го оставяме така за initial. Забележете, че все пак това в момента е лимитирано до localhost може да се логва, на Unix socket може да се логнеш и през или localhost на IPv6 може да се логва. Това са тези, които могат да се логват. Съответно, не е голяма драма чак, ако само вие имате достъп на тая машина. Тъй като ние тая машина в момента е шерване с едно 600 други акаунта на тая машина. Много хора са си правили на акаунти от студентите да си тестват някакви неща. В момента само ние сме логнати обаче на тази машина и няма никой закачен друг. Така че не е също голяма драма. Просто при сетъп тя се има предвид, не, че е хубаво преди да пуснете Postgre-то, ако ще му пускате мрежата без парола, поне да го файлоунете, докато му сложите някаква парола. Съответно, следващите неща, PostgreSQL Conf-а. Сега тук това, което би трябвало автоматично да ни е сложено, е директориката ни за дейтата. Къде си, бе? Ага. PGData като environment променлива. Да, добре, не го е сложило. Въпреки, че не го е сложило, това, което ни показва преди малко инита, е тук. Ето е тази директорика, ще бъде експортната на Postgres, като бива стартиран с тази командичка. Съответно, ще го имаме работещо. Ето го сега. Хоп. Стартираме го, PSH Safe. Ето ни го Postgres сервера. Така, забележете, че тук не пише pgcatala, а пише postgres-d. Ние реално можехме да рънем тази команда. Разликата е, че това pgcatala toolче ни дава възможност да командваме в последствие Postgres-а и затова го използваме. Вижте, че като пуснахме Postgres-то, се появиха някакви допълнителни процеси. Първо имаме Checkpointer Process, който през някакво време чекпоинтва данните, записва... прави новите лоу-логове на... не лоу-логове, на базата, прави чекпоинт място за файловете, които са ни сегментите, да и трябва да направи нови структурки, като директорийки, файлчета вътре в data директорията. Writer процесът е този, който реално записва данните на диска. Writer ни е само за логинга. Auto вакуума и какво представлява вакуума, след малко ще обясня. Имаме Stats Collector процес, който само получава статистики за всяко едно query, което сте изпълнили. И имате Background Worker, който ви е за репликацията. Въпреки, че не сте пуснали репликация, си го имате. Можете изрично да му кажете да спре този процес, но стандартно той си идва. Така, вакуума. Значи, когато започнем да пишем на диска с Postgre, данните се подреждат по някакъв начин в една таблица. Да кажем, имаме 1000 лева в тази таблица. С времето изтриваме, да кажем, от 150 до 300, до ред 300 ги изтриваме тия редове. Това е празно място, това е дупка в файла, в който ние първоначално сме записали тия 1000 реда.
Идеята е, че това място първо не се реклеймва, поради простата причина, че е по средата на файла. Съответно, този файл, въпреки че е празен в със 150 реда намалял, реално това място не е реклеймнато, поради простата причина, че ти сикваш просто надолу до 300 от 150, защото знаеш, че няма данни, сикваш надолу, обаче все пак това е част от твоя файл. Вакуума, неговата работа е да преподрежда структурата вътре в файловете, така че да реклеймнеш мястото и второ да ги направиш по-коректно записани. Защо? Защото в самия файл, ние първоначално, ако за първ път сме записвали тия неща, редовете от 1 до 1000, първата им колона, да кажем, е ID, ID-тата са ни от 1 до 1000. С използването на тая таблица, тези ID-та се случват да се разменят. Примерно, както казах, изтрисме от 150 до 300, обаче в тези редове, 150 празни реда, след това сме инсъртнали нещо и изведнъж се получава, че ред 1001 се намира на 151 ред в файла. Което не е много ефективно за четене, защото, като се замислите, стигаме до 150 ред, отиваме, насикваме до ред 300, след което стигаме до 1000, ред 1000 и се връщаме на ред 150, което не е 151 вече за 1001, което изобщо не е ефективно от гледна точка на четенето на диска за ротационните хардиски, което за нормално, за SSD-тата е все едно в общи линии. Но не е много ефективно, защото да се разхождаш наляво надясно по един файл и сикваш. Това, което прави AutoVacuum е, премества, синква този файл, така че да събере горната и долната част, където има дупки и реордърва контента вътре, така че този ред 1001 наистина да отиде най-отзад, а не на първата дупка. Това е някакъв фичър, който е само за Postgre, специфичен. Да, специфичен за Postgre, като... MySQL няма такава функционалност, ти имаш ръчно, може да му пуснеш за MySAM check, utilката има подобно нещо, за InnoDB-то имаш, забравих как се казваше, май нещо, някакъв util, който пускаш, който локва таблицата, не може да го направи live, локва таблицата и бая майката на перформанса. Ако не го пуснеш, то просто остава дупките. Оставаш от дупките, не е само от дупките, т.е. MySQL се опитва да оптимизира това нещо, опитва се да пише в дупките, в някакъв момент от времето, първоначално оставя дупките, за да има запази перформанса, и в някакъв момент от времето обаче, като му нарасне файл сайза, все пак се опитва да запише нещо в дупките, когато имаш достатъчно много дупка като място. Супер неефективен е MySQL от гледна точка на записи и четене на диска, специално MySQL. InnoDB доста го поправиха от гледна точка на писане, но пък InnoDB-то има безумната ситуация, с която ти не мога да реклеймнеш диск спейс там. Веднъж използван диск спейса може да го реклеймнеш само ако направиш нови IBA data файлове и реално ми кажеш, че преместваш тия данните на тая таблица от единия IBA data в другия IBA data. Обаче, когато имаш примерно, да кажем, 100-200 и нагоре гигабайта база, това нещо отнема, и това ти е натварена база, това нещо може да отнеме седмици, докато се случи. Поне моят експириенс е такъв. AutoVacuum-а може, готиното е, че имаш вакуум, който ръчно можеш да пуснеш. AutoVacuum-а може да го направиш базирано на статистиките, които е събрала Stats Collector-а да се пуска автоматично. Може да му кажеш с какво приорити, т.е. много е яко, защото може да настроиш доста неща. PostgreSQL.conf. Нека да разгледаме няколко неща. Първо, колко мегабайта памет да използва AutoVacuum на процеса си. Максимум памет. Тук може да настроиш самия вакуум алгоритъм, колко да ти е тежък, дали да се пуска, ако имаш супер много хитове, т.е. много четене, много записи към тая таблица, дали да не се пуска и AppTable. Един AutoVacuum процес може да се пусне за една база данни, но реално винаги оптимизира таблица по таблица.
което е много готино, защото не ти локва другите таблици. Тук можеш да му кажеш колко dirty pages, т.е. такива, които по принцип не са къмитнати на диска, имаш, за да може да се включи. Колко често имаш page misses, т.е. трябва да сикнеш наляво надясно, за да си вземеш данните. И базирано на тия параметри от статистиките, които си събрал за кверитата, които са изпълнявали, то автоматично да се пусне. Тук не са всичките неща на вакуума. Той има и възможности за базирано на транзакцията, може да го пуснеш базирано на часове само. Имаше доста неща. Минимално време да спи между вакууми и така нататък, за да не ти се натовари супер много базата само от това, че имаш много райтове и тя постоянно се яде от дърва. Имаш някакви такива неща. Ако можеш да го настроиш някакъв Chrome Expression, прямо през нощта да се пуска или нещо е такова, това е Можеш много. примерно да си изключиш аутовакуума и да вземеш същите статистики, защото ти ги имаш в PGStats базата на таблиците на Postgre-то. Можеш да си вземеш, да си направиш също нещо, което прави аутовакуума, само че да го си го направиш от толкова до толкова часа на клонче, да си го виждаш. Кром и си викаш ръчно. Да. Не е най-препоръчителното решение. Предвид, че можеш да настроиш толкова добре кога да спи, колко минимум, колко максимум време да работи и така нататък, повечето хора, включително и аз, препоръчват да се използва автоматичната система, освен ако наистина много добре знаеш какъв ти е workload. Защо това е важно? Защото ако потребнеш да го пускаш ръчно и вземеш да го изтървеш в рамките на 2 дни, изведнъж може да стане твоята база unusable. Просто тотално unusable. Това също сме го играли. Ние бяхме оставили примерно 1 месец една база, която много често пишем в нея. Ние сме huge Postgre user при нас за интерна системите ни. И тая база, после като я пуснахме вакуума, ми не мина. Буквално ден и половина река вървеше, не, се опитваше да го оправя. При което не, там, когато вакуумваше, тия таблици не можем да ги ползваме. Беше безумна ситуация. Не. При години беше, ама... Да, може би някаква комбинация от двете, не оставяш го с някакви по-софт настройки, нали, да. Да, и само за тия хард неща, които така или иначе с тия настройки не се включва, в даунтайма ти, или той, Да. който е по-малко натоварване, тогава пускаш вакуума на това. Другото, което правят хората, е репликация на Postgre-то. Аутовакуумът ти е пуснат много по... с по-хеви настройки върху слейва ти. И в момента, в който искаш да оправиш мастера, ги свичваш. Мастерът ти минава такъв, който вече е вакуумнат, защото е с много... и са сменени вече настройките да е пак с софт настройките като предния мастер. Той си остава с тия софт настройки. Стария ти мастер става слейв. Това се репликацията, пуска се вакуума, минава се вакуума и се въртят така всеки ден или на всеки там колкото време им трябва. Се въртят на 2 постгрета. Това са такива перформанс оптимизации, които се правят. Нека да му видим статуса на това. PG Catalog статус. Така, няма дефиниран статус, няма дефинирана директорика. Тук сме. Server is running, това му е PID-а, това му е директорията, в която е пусната. Така, как ги разбра тия неща? Много интересно. Ето е това е фалчето. Ето е тази информация, която ми даде PG-ката в статус. Реално е това фалче. Тоест, ако на вас ви се налага да се имплементирате поради някаква причина външен мониторинг на това нещо, очевидно трябва да следим процеса, който е записан ето тук. Слушаме на localhost, на топ-порт, имаме в TMP socket и PID-а ни, нали, това нещо, да. Първия ред ни е PID-а, това ни е data директорията, това тук не съм сигурен какво е, секунда. Де, де. Data
Това е Unix timestamp, който показва това нещо. Да, най-вероятно. Да. Другите две неща не си спомням какви са, за съжаление, не мога да ви кажа. Така. Сега, лог файла ни. В лог файла пише, че сме се стартирали, на какво сме байнали, на V6, на V4, Unix сокета, за последно била шатдауната, Database System Ready, готово. Това ни е Postgre. Така, сега ще разгледаме и малко query-та към Postgre. До тук някакви въпроси за сетъпа, за инсталацията? Добре. Нека да продължим нататък тогава. Важни неща, storage типовете на PostgreSQL базата, много типове, след мъничко ще ви ги лисна, но тези, които си заслужават да знаете, че има нестандартните типове, очевидно. Когато трябва да използвате текст, избягвайте да използвате varchar в PostgreSQL, използвайте просто текст полето, защото char, varchar и текст са essentially един и същ тип, само че за текст полето не е сложен constraint. Какво са constraint-ите, ще обясня след мъничко. Тоест не ви трябва да ви се прави проверка всеки път на полето, така ще бъдат по-ефективни базите ви, затова използвайте текст. Важно нещо не казах ви за XML и JSON-а, обаче PostgreSQL има network types, тоест имате IPv4, IPv6 адрес, MAC адрес. Защо това е важно? Защото се имплементират по правилния начин, съответно не са string типове, а са си наистина network type-ове и вие може да кажете следната проверка. Дай ми всички редове, където IP-то е от тази мрежа, примерно тази Slash 24, което не може да го направиш в MySQL, защото там е INET, N2A и A2N функциите, които са Network to String и String to Network Type, което е essentially да конвертираш 32 битово число до String и обратното. И това им е магията, което е супер тъпо. Или да направиш 256 ора. Да. А кофти е измислено там. Не знам как е нова кой на MS SQL, но PostgreSQL това развързва ръце, когато трябва да работиш с IP адреси, с MAC адреси, защото наистина можеш да кажеш, дай ми всичко, което е от тази Slash 24 или провери ми дали това IP е от тази Slash 24, може да направиш, което наистина не може да се направи в MySQL. Маски поддържа ли? Да, поддържа маски. Тоест он може да му каже, примерно, дали тази маска принадлежи на този subnetwork, примерно, или Е, някакво друго. ти може да кажеш тази мрежа дали имаш вътре, но с тази маска може да направиш следното нещо, да кажеш дай ми всички IP-та, които влизат в тази маска, не от тази колона, дето влизат тази маска, не дето, примерно ако имаш IP-та, които са в Slash 16 маска, може да му кажеш дай ми тези, които са само от Slash 24 маската, реално. Може да му кажеш от Network ID кой си, дето са Slash 24. Само е тази Slash 24 от Slash 16, което е много яко, когато наистина работиш с IP адреси. Другото нещо са GIS data type-овете. Това са positioning GPS координати, ако искате да използвате. Сега, тук важно нещо е, много хора не осъзнават, но може да използваш един много як хак. Когато имаш GIS data type-ове, те essentially са някакви полигони. Тези полигони са някакви вектори. И ако трябва да имаш векторна аритметика, ти можеш да сейвнеш векторите си директно в базата като GIS обект и да правиш аритметиката с куерита в Postgre. Което е изключително яко, защото можеш да направиш неща като ако ти трябва да смяташ две числа плюс две числа, можеш да смяташ правоъгълни винаги. Някакви такива неща, всяка една функция, която използваш за координати,
Ако използваш координатите като нормални стойности, може да абюзнеш функцията и да използваш да направи тази операция по-бързо, отколкото да направиш едното събиране, другото събиране и после третата операция. Тоест, може трите да ги направиш в едно, защото ще ти бъде една операция за теб. Същото важно нещо е, че тези операции са много оптимизирани от гледна точка на CPU инструкциите, които ще бъдат изпълнени към процесора. Тоест, тук не говорим просто за едната оптимизация, нали, че едни скобички изчезват, нали, при нашата сметка, а че операциите се зареждат, тоест информацията се зарежда в регистрите на процесора двойно по-бързо и се изпълнява една по-голяма функция върху тези регистри, за да се вземе същия резултат, който иначе би бил примерно 10 инструкции. С една инструкция можеш да го направиш. Така, масиви. Може да имате колона, която ви е от type integer, масив. И този масив може да бъде краен или динамичен брой. Тоест, може да кажете, тази колона ми е num от 5, което ще означава, че това ми е число на integer. Тази колона се казва num, тя е тип integer от квадратни скобички 5, което означава, че ще бъде масив от 5 integer вътре. Съответно, имате и функции за работа с масиви, така че да кажете това има ли го вътре в този масив, суптиреми масива, интерсекшен на масиви, цялата сет теория я имате вътре като отделни функции в масивите. Което е много яко, защото вие може да го ползвате за интиджери, но вие може да си направите и масив от стрингове, може да си направите масив от IP-та. Може да си направите масив от каквото си пожелаете, не? От всеки един data type. Масив от масив става ли? Да, Двумерен. да. Може да направиш двумерен масив. Повече от двумерен не съм правил, не съм опитвал, може и да го поддържа, не знам. User Defined Data Types са тези, които вие може да се дефинирате базирано на текущо available data типовете с допълнителни constraints. Примерно, може да кажете, както казах, че имате string, който да започва с 3 характера и задължително да завършва на 3 числа. Това се прави с допълнителни чекове, които слагате към типа и изведнъж това става тип, който ви е проверката за тази колона. Ако не мине, значи този тип не е satisfying. Така. Минат ли всичко? Да. Да, добре. Table space-ите вече ги обясних. Тук вече има някакви неща, които искам да покажа в Postgre-то. Това ще го изтестваме и сега. PSQL е Command Line утилката, с която се вързате към Postgre-то. По принцип тя се вързва към Unix сокета. Дефалтното място на Unix сокета е в TMPS PGSQL 5432 или реално порта ви накрая. То е Unix Socket, всеки може да чете и да пише към него, не е за да се вързвате към Postgre-то. Да, вързваме се към Postgre-то и тук първото нещо, което виждаме е help. Нека не забравяме help-а и да го използваме. В повечето случаи обаче това, което искате е наклона на въпросителна, за да разберете командите на текущата ви утилка. А иначе наклона на hash ви дава командите, които може да има в PostgreSQL, което е този help, който виждате, идва с клиента ви, когато е бил компилиран. И е много важно не да знаете, че той си го взима от едно файлче на хард диска ви. Съответно, има ситуация, т.е. аз съм имал ситуация, където клиента е за стара версия, а пък Postgre сървъра е по-нова версия. Примерно сървъра е 10, а пък клиента е за 8.4. Клиента съответно не знае половината от тия команди и хелпа не ги листва. Трябва да го имате преди. Тоест, като не се сещате за някоя команда, наклона на хаш ви казва командата. А наклона на въпросителна ви дава информация за текущия клиент какво може да направи. Нещата, които са интересни тук са това Watchman No Me Kefi, ползвал съм много пъти. Можете да изпълнявате даден query на n на брой секунди, които му сложите и съответно да гледате статуса в момента на екрана си.
Това, което ви трябва най-често са наклона на C. Само че да го видя къде е това. Не форматинга. Да. Конекта към базата. Що не го виждам. Къде ще бе? Фак. Добре, първото нещо, наклона на L, листваме базите. Наклона на C, примерно, template 0. Така. Template 1. Така се вързваме към отделните бази, т.е. сменяме се. Да, в коя база се намираме в момента. Следващите неща, които ви интересуват най-често, това е D командата. Съответно е тук, нека да ви покажа какви D команди имаме. Няма кефиш така. Така, D е съкръщение от Describe. Съответно, D командата може да се използва за листване на таблици, листване на вита, листване на секвенси. Обаче има малко по-специфични командички, които може да ви интересуват, и това са ви DB за Table Spaces, DN, искам да видим къде е. Да. Това ви листва схемите, които имате в момента, и DT, което ви е за таблиците, които имате в момента. И DS за секвенсите. Тези са най-често използваните, може и DView. Защо ви трябва DN? Сега намираме се в Postgres базата. Сега ще направим нова схема. Тапче. Даваме два пъти тап. Това са нещата, които може да направим с Create. Виждаме схема, натискаме SCH tab и след това тук следващото нещо, което ми изписва, са имена на таблици, които съществуват, на схеми, които съществуват. Това, което аз ще направя, искам да направя нова схема. Нека я кръстим Пешо. Така, направихме тази схема. Сега, аз като направя Select звезда from някаква таблица, т.е. нека да направим някаква таблица, Create Table в public така. В public таблицата ще се казва T1 и тя ще има колона ID. Да, ID, само че не си спомням формата за писане на таблици. Колоната ще бъде int ID, само това ще оставим така. Добре, значи може би е... Да. Да. Браво. Направихме работата. Сега, select звезда from T1. Това ми селектва таблица T1. Обаче в коя схема се намираме в момента е много интересно. И сега, като дадем DN, виждаме, че имаме две схеми. Като дадем DT, то ни показва, че в public има една таблица. Дайте да направим сега още една таблица, обаче тази път тя да бъде при Пешо. Пешо. Т2. Сега, като листна DT, забележете, че ми показва пак само в public Т1. Защо? Защото имате едно нещо, което се нарича search path и вие сърчвате дефолтно само в public. Сега, като му дадем DN, виждаме, че имаме две. Може да му кажем я DT, обаче е Пешо. И тук, ако имаме повече таблици, по-лесно е да кажем така звезда. И това ще налисне всички таблици, които имаме в Пешо. Нека в Пешо да направим и T3 и T4. Така. И сега виждаме това нещо. Сега обаче все още като напишем DT, нали не излиза това. Можем да си сетнем set search path равно на мисля, че така.
Така беше. Да. При което Essentially Search Path променливата е пафа от шелъви. Само че за PostgreSQL, да знае не в коя схема искате да търсите. Мисля, че се поддържаше и с запетая public. Не съм сигурен изобщо да е това ще сработи. Да. Така, и сега, ако искаме да видим таблицата, която е в public, трябва да му кажем public и тук е звезда. Не. Тъй като е само една, не, той е много умен таба на Postgre-то и директно ни я дава само тази таблица. Та DN я използвам супер често, по простата причина, че хората, които използват PostgreSQL Extensively, имат много схеми в една база данни и не трябва да се ориентираш на къде да търсиш нещата. Идеята на схемите е структурно да си разделиш таблиците, т.е. да не са ти на едно място всички таблици в public схемата, да можеш да кажеш, примерно, юзерите са ми в юзер схемата, дейтата на тия юзери ми е в дейта схемата, конфигурациите са ми в configuration схемата и така нататък. Структурно разделяне на данните в базата данни. Така, съответно DV са вютата и DS са sequence-ите, но ние нямаме такива. Може би в PG Class имаше... PG Catalog. Ми нямам sequence тук, нещо, което да е инсъртнато. Сега, листваме, пак казвам, листваме базата данни с лист на QNL. Листваме юзерите с Lua, мисля, че беше. Не. Нека да ги видим. List users the operators. Къде сте, бе? User mapping del. Така. Няма. Не, това са мапингите. Трябва да има roles, list roles, dg. Така, ето го този. Те не са юзери, ми са роли в PostgreSQL. Ето ни, това ни е PostgreSQL юзера. Сега следващото нещо, което ще ни трябва, както казахме, е да му сменим паролата, да му сетнем някаква парола. За целта... Къде беше това? Бачкам по другото, защото не ми работи драйвера на Intel. Така, Project LSAD 2 и беше Linux. Курс, тук бяха Edition в 10-та, мисля, че беше това. Така, не, не е това. Да. Аз не ги помня на езиш командите. Този списък тук съм го оставил да го имате. И командите, които ни интересуват, author table name, owner to database, owner to schema, owner to schema rename. Имаме сетване на пасварда. Сега две неща, които трябва да знаете. Първото е, след като направите един юзър, този юзър не може да се конектва към базата данни. Трябва да му дадете тези привилегии да може да се конектва към тази база. Освен на в първия хаба конфа, ако трябва да го описвате, ако сте си направили за всеки юзър по-отделно редове, трябва и тук да го опишете, че може да се конектва. Следващото нещо е, когато крейтвате база данни, тази база данни се крейтва с юзъра, който е крейтнал. Съответно, ако вие крейтвате в момента база данни с Postgres юзъра и тази база трябва да дадете на някой друг после, тази база ще бъде owned от Postgres юзера. Трябва да е смените ownership-а, обаче в базата данни вече имате създадена public схемата. След това трябва да отидете и да смените ownership-а на public схемата да е на 100 юзера. Затова, това, което ще направим е create database. Ето,
е така, create database, примерно M1. И тук ще му кажем owner, юзера, който искаме. Преди да направим обаче базата, трябва да направим този юзер. Съответно, create row и тук нека да е M1 с password M1. Така. Току-що направих един юзер M1. Този юзер M1 може да се авторизира, т.е. не може да се авторизира към тая база. Защо? Първо, не съм му грантнал connect. Второ, ако се сещате, че в PGHBA конфа, там пише trust. Съответно, аз такъв юзър трябва да имам на хоста, за да мога да се логна с него. Съответно, за да мога да се логна с паролата M1M1, трябва да направя такъв юзър, трябва да направя MD5, вече промената. Преди да я направя обаче, трябва да сменя отново Postgres юзъра, да има паролата му е сетна. За целта отивам и гледам каква ми е командата. Alter user, командите са стари, alter role. Така, Postgres, password и нека да го направим P1. Така, сега Postgres юзъра вече има парола. Забележете обаче, тук е много готино. M1 cannot login. Това ни го показва. И става ясно, че сме забравили да сложим не сме му грант на ни connect. Grant, мисля, че беше connect. Да. Сега, тук няма нужда да ги помня, което е много якото, защото мога да ползвам таба. Не. Давам connect на сега ми on и сега тук трябва да му кажа на кое. В случая на мен ми трябва юзера, съответно така, аз трябва да му кажа този юзър на коя база данни, database. И сега тук проблема е, че имам само тези три бази. Съответно, отиваме и правим create database M1, owner M1. Тук що направихме, копирахме template 1, базата, в M1. Ако не ми вярвате, може в template 1 да сложим една таблица, просто е така for fun и да го видим това нещо. Така, сега обаче DG-то все още ни казва cannot login. Сега даваме grant connect така on database M1 to и тук е така, трябва да му кажем вижте M1 съществува вече тук. Или current user имаме current user променлива, която се експандва текущия username или тук вече имаме M1 юзера. Слагаме го M1 юзера. DG все още ни вика cannot login. Защото в момента ние имаме connect само на тази база, обаче от тази база, в която се намираме в момента. Да. Така. Сега вече не знам защо. Така. Нека да го видим сега дали ще може да се логне. PSQL тире. Така. Сега. PGHBA.conf. Го едитваме. Както казах, е тук е така, ще го направим MD5. Така. PG Catalan revolt-d. Така. PSQL и ниска парола. P1 сложих. Логнах с това. Интересно. Нека да пробваме user M1, база M1. M1. Така. Don't worry. Така. Сега. P1. Не искам да пиша тия пароли, защото ми е досадно. PG Pass има един файл, който може да направим. Сега. В Home директорията си го слагаме. Само че. Каква му беше структурата на PG Pass? Тук нямаше ли го? Просто не си спомням, те са базата данни, ето го, ето тук е така. Да, нека е това нещо сложим. Не, имаш IP, код, база данни, юзър, парола. А
Не, не е обфускейнът. Plaintext, тя ти трябва да я провайднеш на сървъра в Plaintext. Съответно, слагаме всички IP-та, всички портове, всички бази, user Postgres, P1, P1. Така. Тук мисля обаче, че май тя ще звездички да сложа, но нека да видим. SQL, добре, Postgres. Май тя ще звездички да сложа все пак. Всички IP-та, всички портове, всички бази. Не, нека да е Postgres базата. Добре. Postgres. Защо не ще изме? Нещо не направих. Някак си не го виждам да ми липсват тия две точки, за които говориш, ама не знам какво съм направил. Ето, слагам го така, както съм го описал предния път. Тире Postgres. И аз съм го записал това. Не, това ми е вода. Оф, да бе! Това трябва да го сложа и тук. И сега вече... Добре, и сега ще го правим. Тук всички бази. Тук бяхме сложили 5-4. Това е хостовизация. На мен не ми трябва хостовизация. Не знам защо не го направи, ще го погледна след малко защо. Знаете, сега се фокусираме върху нещо, което искахме да правим, че забравих какво беше. Така, M1-то да го правим. Така, DG ни казва M1. Grant. Така. И тук е така. Usage е нещо, което сме изтървали. Да може, освен, че трябва да се кънехне, той трябва да може да ползва тази база. On database M1 to M1. Така. Usage on database M1 to M1. Grant usage connect on database M2 to M2. Добре, то ми го пише, то е usage. И то трябва да е така. Добре, нека да му кажем тогава Grant all за проверката. Така. Да го. Cannot login yet. Така. Защо? Grant usage to... Не, секунда, grant on table, create user, create database, owner, grant connect on database,
Ту. Това му го дадох. Кавички може би трябва да. Не, не му трябват кавички. Според мене. Ама нека да го пробваме. Can't connect on database. Така сме. On database. M1 to M1. Нещо може да се сменили. Така, сега ще го видим това нещо. Ще отворим. Така. Добре. Да отворим документацията. Всеки път, като се случи подобно нещо, отиваме документацията. Postgre-то е една от базите с един от проектите с много добра документация, което наистина разрешава много такива проблеми. Server Administration, имаме Client Authentication, отиваме тук, казваме му Password Authentication, то ни дава и тази информация тук. Create User with, и след това имаме Alter Role за смяна на парола. Това тук гледаме. Сега това тук е само за creation на юзера. Това, което нас ни интересува обаче е Database Roles. Тук е така. И сега Next. Така, drop role, connect не интересува role attributes. Така. Когато сме го крейтнали, на този сме му дали логин, а на този не сме му дали нищо. Сега аз направих role, обаче не му дадох логин. И оттам идва цялата работа. Просто съм го забравил. Alter role M1 логин. Така. Като крейтнах рола, защото аз съм свикнал по принцип да ползвам create user, който това нещо го прави, обаче не бях сигурен, че create user изобщо съществува вече на това PostgreSQL, защото го деприкейтват вече в доста време. Реших да използвам create role, обаче не съм сложил логин. И да го. Така. Което PostgreSQL-U-M1, M1, искам и паролата, M1, M1 и се логнах. Така, нека да пробваме другото нещо все пак. По едно, по едно. Create user M2, password M2, M2. Така. Я да видим се. DG. M2 няма това проблем. И правим M1, M2. Така, M2, M2. Така, интересно е, че забележете, аз не дадох на M2 usage и connect към тая база. Да, но ти направи create user, което го направих с Postgre. Не го направих с M1 и не бях в M1 базата. Направих го в Postgre базата. Ето, тук го виждам, че съм в Postgre базата. Така, дата, дъна, така. Нека да се логнем с M1, M1. M1, M1. Create. Така, Алтефа не ми работи тук. Тече ти. Какво направих преди малко? Натиснах Ctrl R и цялото history, което до сега съм си писал като командички, просто си сърчнах за това, което ми трябва, което беше супер удобно, за да не си играя да пиша create table. Така, сега с M2. M2, M2. И тук select не, data public T4. Така, D плюс public T4. Каква е разликата между D и D плюс? Плюса ви дава extended view на съответното нещо. Това, което виждаме е, че тази таблица има
една колона, тя е от тип integer, storager е от тип plain. Може да видим default стойност на стойността на съответната колона, collation на колоната. Collation е енкодинга само за самата колона, т.е. може да слагате както на MySQL collation за колона. Много лоша идея да имате две колони в една таблица с различен енкодинг. Дали може да бъде null съответно тая колона и може да сложите description. Аз description супер много ползвам в Postgre-то, за да записвам информация за всяка една колона на таблицата или самото име на таблицата, какво пази за мен тя, при което не ми се налага, ето като дам D плюс на таблицата по този начин, ако съм написал някакъв description, който е малко по-сериозен, ми дава информация за тая колона и няма нужда да документирам базата данни, защото го имам вътре в базата данни описано като description. Сайза тук може да видите, ето DT плюс ви дава и колко е голяма ориентировъчно тая таблица, поради простата причина, че вие не знаете в момента колко транзакции работят върху нея. И това ви дава последен апдейт от view-то на този текущия ви процес, колко е сайза на тая таблица, базиран на статистиките. Ако спрете статистиките, което е напълно възможно в Postgre, и може да кажете, че искате да колектате статистики, AutoVacuum няма да може да работи, тая информация не работи, доста информация изчезва, спира да работи, защото сте спрели да събирате статистики. От друга страна, пък перформанса ви се качва, защото спирате да събирате статистики. Но ето at cost е гледната точка тук. Добре, направихме юзери, направихме база, направихме схема. Дропването на таблица, роля, схема, sequence, user, view и така нататък. Тия неща ги имате тук е така и просто пишете името. До тук писахме SQL без да знаем SQL, което е много готиното нещо. Не ни се налага да знаем SQL, когато работим с кликато по SQL. Ще видим следващия път с MySQL как не е абсолютно същото нещо и колко по-сложно става да напишеш някакви прости неща. И сега само ще разкажа за няколко просто maintenance неща, свързани с Postgre-то. Сега, това query най-вероятно няма да сработи, защото са сменени имената на колонките. Nevertheless. Така, първо да оправим. Така. Propida, ще го сложим в copy asset малко, ще го видим какво е. И current query го няма. Така. Добре, waiting го няма. Добре, така. DT. Това, което виждаме сега, тук имаме Date ID, Date Name, PID-а на процеса, който изпълнява query-то, ако искаме да вземем. Това тук е PID. Това ни показва процесите, които са стартирани в момента, нашия процес за нашия connection, database M1, username M2. Така, тук сме сложили username да вземем, имаме SysID-то, client address, client hostname, client port. Application name, това е интересно, не съм го виждал. Може ли само да го тествам? От Unix domain socket-а, тъй като е по Unix domain socket, е хванал името на командата, която се е конекнала по Unix socket-а. Самодалайна от другата страна, което е много яко, защото може да хванете така, кой се конектва към Postgre-то. Това работи единствено само на Unix domain socket, на TCP няма как, защото от другата страна няма как да го вземеш. Тук се използва една set sock opt, един, който ти дава възможност да вземеш от другата страна през Unix комуникацията, самодалайна, много яко.
Това нещо, тук защо го показвам? Защото това ви показва текущите клиенти. Това име пида и тук е така. И сега имаме друго, и тук query, което е, и тук е така, може да му кажете, cancel. Тук ще има някои query, ако... не това, секунда, след това имате activity. Query-тата не са тук, сменили са ги. Нека да потърсим къде са тия query-та. В... така... Или в Managing Databases, или в Routine Databases. Така, Recovering this space, Planner, Statistic Visibility. Не това. Не. Нещо обърках тук. Затвори грешния джам. Administration. Monitoring database activity. Тук е така. Сега... Просто Track Activities. Добре, хубаво. И къде ми е query-то, дето ви взима? Така, PGStat, All Tables, SysTables. И аз в Stat Activity гледам. И така, моето е от PGStat Activity, да, оттам е. Ама няма вече query-то там. Query Stat. А query-то къде е? Защо не го виждам? А, защото се казва query, просто не съм го видял на... Добре, къде не го видях тук? Виждате query колонка тук? А, има бе, ето я. Ето ми го това query, тук е така. Ето ми го пида, който го изпълнява това нещо. И сега вече би трябвало да му кажа select backend, той е тук. Хоп. Така, ето това нещо. Fucking shit. Copy, paste. Добре, ще направим така, sleep 120, select sleep 120, така, е, бе имаш функция sleep, бе, ама как ли се казваше? Що няма? Добре. Това е пъл... Не... Бе, имам някакъв спон, че имаш... Добре, тъй като PLPGS, което би трябвало да имаме тук. Това, което ще направим е create language PLPG SQL. Така, да. Все пак да съм този юзър. M1. И да изпълня already exist. Прекрасно. Крейтнахме function. Само да видя как беше кръстена. Ето, function sleep. Окей. Select sleep 120. Така.
на друго терминалче с тук ще отиде Postgres. Не, PSQL. Добре, ще отиде Postgres. PSQL. M1. M1, M1. Добре, P1, P1. Така, сега ми трябва това query и да го бях копирал. Ще го взема тяхте. Select bit query и то това ми е достатъчно от pgstatActivity. pgstatActivity. Така, ето това тук. Select pg cancel. Не, затвори чама. Така. Така. Какво това? 2184, цак, цак. Canceling statement due to user request. Така, реално, тъй като това изпълняваше PLPGS-кова функция, кенсълнах тази функция. Ако това беше някакво query, много дълго query, щях да убия query-то. По този начин, аз notify-вам от съседен процес, notify-вам main процеса, че трябва да каже на child да си е това, дето изпълнява в момента това query, да спре да го изпълнява. Ето, пускаме пак този sleep е тук. Това, което ще се види тук е, че имаме, ето е този user M1, connected към база M1 през Unix Domain Socket, който изпълнява някакъв select. Ние можем да го убием, както казах, директно с kill-9 тук. Много лоша идея. Ако му изпратим kill-term, по принцип той си го хендълва Postgres-то и е essentially същото нещо, но понякога това, което искате, този процес е в Uninterruptible Sleep, т.е. в момента чака за I.O. Това, което искате, че това, което се получи, е, че тъм сигнала не може да стигне там. Вие можете директно да кажете на main процеса отгоре, този процес не го мисли повече, не е с cancel. Не, ще го изчакате да си умре сам, не, вие ще му правите kill term, обаче искате main процеса повече да не събира статистики и да не чака този процес изобщо. И cancel backend върши точно тази работа. Ето го. Спряхме го. PSAXR. Просто вече сме idle. Тоест, интересното нещо тук е, че като натиснеш Ctrl-C, като натиснеш Ctrl-C, тук изпращаш сигтън месеншери към процеса и той знае какво да направи и спира query-то, докато приема при MySQL клиента, като натиснеш Ctrl-C и излиза от MySQL клиента. В по-новата версия на MySQL това не се случва, обаче ако натиснеш два пъти Ctrl-C без да искаш, и докато сега тук, ако натисна Ctrl-C, това хендълва сигтън коректли и не ми излиза от YouTube-та. Освен това имаме I.O.-то, може да гледаме в момента от Stat.io. Това е, ако сте enable, нали, I.O. статистиките да се събират, може да гледате колко в момента всеки един процес харчи като четене и писане по диска като I.O. статистика, което е супер удобно, за да разбереш на коя таблица супер много ти товари, кой клиент товари, в коя таблица товари. Postgres има много яки статистики, които ви дават възможност да разберете дали даден индекс работи коректно, като имате информация колко често
той влиза в куерите. Имате кардиналите на индексите и е безумно добро това нещо. Сега, това тук най-вероятно не се работи заради Unix сокета. И искам само да го погледна това за последно. PGPass. Това са всички бази. Postgres, P1. Защо не щеш, бе? 542, ей тук е така, с всички бази. Като му направим сега hash localhost. И се вързва, да. Нещо за Unix сокета изпускам тук и не знам какво е. Ето не, сега в момента ме вързва с user Postgres на M1 без парола. Обаче нещо изтървам, явно съм забравил нещо за Unix сокета. Защо не ще да го хваща? Може би в IP-то трябва да сложим нещо. Последно, преди да ви пусна си ходите, само да покажа някого, не да обясня за структурата на документацията на Postgres-то. Documentation. Но тук си избирате Major версията. След като си изберете Major версията, имате няколко части. Това тук е за самия SQL синтаксис и какви неща може да правите вътре в Postgres-то, като например Data Types. Тук може да видите какви дата типове се поддържат от PostgreSQL. Ето и CIDR, INADDRESS, CIDR, MACADDRESS, битстрингове. Битстринговете са много интересно нещо, защото може да правите по битова аритметика вътре в Postgres-то и да имате по битови колони, т.е. примерно 16 битови маски, използвате или 32 битови маски в апликейшена си, може да ги сложите директно вътре в Postgres-то и да правите query-та върху тях преди да ги върнете към апликейшена. Ето ви тук за XML type, JSON type, масивите. Композитните са тип, който едновременно има няколко типа в себе си, примерно string, integer, integer и net и така нататък. Range типове имаме. Така. Това ни е само структурата на SQL езика, който може да използваме в Postgres-то. Server Administration, частта тук е включена, как да си го инсталирате от source, на това, което аз ви показах под Unix. Стандартна операция, т.е. стартиране, стопване, рестартиране, reload, което показахме. HBA Configuration е тук е така и PostgreSQL Configuration е тук е така. Създаване на бази, бекъпи, high availability, тук, ако трябва да направите репликация, тук е така, пише как да го направите. Recovery, когато се щупи нещо, мониторинг, както видяхме информацията. Имате сървър програминг, ето къде е така. Идеята е да, ако искате да се научите на PLPGSQL, т.е. да пишете вътре, да видите какви неща има експознати в PLPRL, ето къде е така. Къде беше? Да. Значи, след като му кажем, че взимаме функция някаква и че тя е в Perl езика, реално от create function до тук надолу можете да си пишете нормален Perl код, което е много яко. Същото важи за Python и за TCL, което ви улеснява много да пишете функции. Bash не мисля, че има support. Има Lua support. За Bash не мисля, че имаш support. И тук е така по-адванс нещата в Internals, когато се задълбаете, може да направите наистина интересни неща. Важното нещо, Postgres-то за разлика от MySQL има различни типове индекси за колоните. Тоест, вие имате B дърво, H дърво,
имате хеш, имате какво беше? 6-7 различни индекса са. И интересното нещо, което може да правите с индексите на Postgres, е, че може да, да направите индекс върху функция. Тоест, ако изпълнявате дадена функция върху, много често при select или при where на във вашите query-та, и тая функция при даден input винаги връща точно определен output, т.е. тя гарантира, че за един input винаги ще получиш същия output. Какво? Та не е кеш. Не е кеш, защото е, може да изпълниш индекс върху това нещо. Да имаш. И той се апдейтва автоматично при всеки ред, когато се апдейтне и сътне в таблицата ти. Тоест, да, essentially кеш, но ти няма нужда да го инвалидизираш, защото всеки един drop или delete от таблицата ти, truncate, автоматично го инвалидейтва. Тоест, нормалната работа с таблицата го инвалидейтва за тебе. Но е много яко, защото ти можеш да изпълняваш тия функции. Сега забравих как се наричаха двата вида функции в Postgres. Как беше? Okay, тук на return-а, returns дефинираше функцията. Забравял съм на това. Но идеята е, че едните функции могат да гарантират, че винаги ще имате някакъв резултат за един input, ще имате един output. И ако това нещо ви се гарантира, може да изпълнявате функция, индекс върху функцията. Като например, toDate. Ако имате timestamp, колона timestamp, ви изпълнявате toDate, което да ви вземе само date частта от този timestamp. Това винаги ви взима само конкретното нещо от съответния timestamp. И може да направите индекс от това нещо, съответно този индекс ви забързва страшно много query, което не може да направите в MySQL. Добре, ми това е. Някакви въпроси за Postgres? Да. Ние, нали, като свързваме Event User с отделни дейтабейсове. А в тия дейтабейсове може ли има Shared Tables? Да, точно това направихме с M2 User-а. Реално той използваше същата M1 база, да. Въпреки че тя е направена от M1. Можеш да направиш полиста до ниво таблица, т.е. policy за дейтабейса, т.е. да му кажеш то на юзър може да се конектва към тая база, може да се конектва към тая схема, може да се конектва към т.е. не може, може да селектва тая схема, не може да използва тая схема, може да селектва тая таблица, като за таблицата може да кажеш на юзъра, той може да има usage, select references, може да му кажеш дали може да инсъртва, дали може да апдейтва, дали може да делитва съответните неща. Ако искаш един юзър да може да джойнва с тая таблица, тя да може да прави референсис към нея. Ако искаш да може да вади информация, т.е. в селекта да слага колони, които са от тая таблица, тя да му дадеш селект и референсис. И останалото е ясно. Insert, delete, update са ясни в тази посока. И за всеки юзър може да му кажеш за всяка една таблица какво е. Повечето хора обикновено правят един юзър, който е на базата, който крейтва таблиците и схемите и така нататък. И после за всяка една схема си имаш отделен юзър обикновено, който ти е за application, който работи само с тази схема. И този юзър можеш да му направиш или втори, който да може да пипа по другите схеми, или този юзър само специално да му дадеш, да може да чете или апдейтва само определени таблици в другите схеми. И това е. Но пак казвам, между бази не можеш да направиш query или да... Тоест ти можеш да добавиш един същ юзър за мултипъл бази, но не можеш с този юзър в същия connection да
референснеш данни от две отделни бази. Трябва да, защото са два физически отделни connection, не? Това е важната част. Добре, други въпросчета? Добре.